Мъж изчезва в Американското посолство в София, България, след интервю за виза. Бил е отвлечен от силите извънземни според една работна хипотеза. Чуйте тук подробностите. На 12 май 2010 година Петър Димитров, студент в Техническия университет в София, отива на интервю за виза за студентска бригада в посолството на САЩ. Той влиза в посолството, но не излиза. В деня на изчезването си Петър е с приятеля си от детство Евгений Димов и приятелката му. Те го чакат повече от 3 часа пред посолството, но той не се появява. Следва работна хипотеза. Посолството на САЩ в София е построено на високата част в София. Под земята има 8 етажа. Предполага се, че в долните етажи има секретни лаборатории на силите извънземни за правене на опити с хора. Има споразумение между правителството на САЩ и силите извънземни за изграждане на лаборатории по територията на САЩ, а посолствата в чужбина са също територия на САЩ. По време на интервюто е било преценено от представител на силите извънземни, че е подходящ човек за следващия опит долу на -8 етаж. Отвлечен е незабавно и е спуснат долу с таен асансьор. Въпроси без отговори за сега. 1. Колко точно са силите извънземни в Американското посолство в София? 2. Какви точно опити се правят там с хора? 3. Какво точно е тайното споразумение между правителството на САЩ и силите извънземни? Искате ли да получите още информация за тази загадъчна случка? Напишете в Google следното: изчезване на човек в Американското посолство в София.